Здравей! Ние сме FaceCare, а това е нашата поредица за грижа за теб. Ние вярваме, че кожата на всеки един човек е толкова уникална, колкото е самият той. Представяме ти нашите малки тайни за твоята индивидуална грижа за кожата. Здравей! Казвам се Ралица Желязкова и съм първият скулптуриращ фейслифт терапевт в България по методът на Яков Гершкович. Тук ще ти представя скулптуриращ самомасаж. Това е холистичен подход за естествено подмладяване, който възстановява тъканите и укрепва лицевата мускулатура. Напълно безболезнен е и дава контрол върху изражението на лицето и възможността да запазиш индивидуалността си. Движенията са много специфични и в началото могат да ти се сторят трудни, но след 2-3 изпълнения ще се справяш с лекота. Необходими са ти 15 минутки 2 пъти седмично. Масажът е подходящ за всеки на възраст над 25 години и не се препоръчва при възпаления, херпес, акне, бременност и онкологични заболявания. За да се подготвиш за твоят масаж, е необходимо да почистиш лицето си, да вземеш подходящ крем, чифт ръкавици и малко свободно време. Нека да започнем! Много е важно преди масажът да активираме лимфните точки. Нанеси масажен крем. Обърни внимание на зоната на деколте и шия, защото в нея се събира напрежение, което рефлектира върху овала на лицето. С събрани пръсти изтегли мускула на шията в посока към ухото. Повтаря се и от двете страни. Сви ръцете в юмрук и с прави палци избутай мускула навътре и изтегли навън. Направи малък кръг по цялата брадичка. С цяла длан и събрани пръсти изтегли в посока нагоре, от края на челюстта до брадичката. Това движение е много важно за повдигане на ъгълчетата на устните или така наречените марионетни бръчки. Разтриваме мускула около устните чрез щипка с палец и среден пръст, като издърпваме мускула напред. Това движение се изпълнява от ъгъла на устните към средната част на ухото. С лек натиск към коста направи малки кръгови движения по цялата скула, като започнеш от носа до средната част на ухото. От краят на устните изтегли по диагонал до най-високата точка на скулата. Със среден и безименен пръст от края на окото изтегли в права линия до началото на косата с плътен натиск. С събрани пръсти, поставени точно под веждите, издърпай плътно от външния ъгъл на веждата нагоре към линията на косата. Това движение повдига клепача и изглажда хоризонталните линии на челото.
Изтегли нагоре със среден и безименен пръст от средната част на носа до центъра на челото. Това движение премахва напрежението, което е причина за появата на гневната бръчка. Повтори същото движение, но в посока линията на веждите, като завършиш в средната им част. Сега продължаваме с интраорална техника. За целта е необходимо да сложиш чифт ръкавици, да знаеш, че през цялото време на масажа зъбите трябва да бъдат затворени в захапка. Масажа се изпълнява с леки движения, без силен натиск. Усещането трябва да бъде приятно. Палецът се поставя в устата на около сантиметър от ноздрата до коста. Пръстите отгоре фиксират и започват да се движат заедно по ябълчната кост. Описва се кръг, като при затваряне на кръга леко издърпваме. Палецът захваща от вътрешната част, поставен на сантиметър от ноздрата. Пръстите го фиксират отвън и издърпват в посока към устата. Палецът е вътре на сантиметър от ъгъла на устата, а останалите пръсти го фиксират отгоре, след което пръстите отвътре и отвън правят малки кръгове. Палецът се премества към средата на бузата и продължава с малки кръгови движения, премествайки се по милиметър до ухото. Палецът се поставя във вътрешната част на долната устна, а останалите пръсти отвън издърпват последователно мускула нагоре. Палецът е поставен отвътре, а пръстите събрани повдигат линията на овала в посока нагоре. Движението започва от ръба на челюстта и завършва под скулата. Палецът се поставя в устата на около сантиметър от ноздрата до коста. Пръстите отгоре фиксират и започват да се движат заедно по ябълчната кост. Описва се кръг, като при затваряне на кръга леко издърпваш. Палецът захваща от вътрешната част, поставен на сантиметър от ноздрата. Пръстите го фиксират отвън и издърпват в посока към устата. Палецът е вътре на сантиметър от ъгъла на устата, а останалите пръсти го фиксират отгоре, след което пръстите отвътре и отвън правят малки кръгови движения. Палецът се премества към средата на бузата и продължава с малки кръгови движения, премествайки се по милиметър до ухото. Палецът се поставя във вътрешната част на долната устна, а останалите пръсти отвън издърпват последователно мускула нагоре.
Палецът е поставен отвътре, а пръстите събрани повдигат линията на овала в посока нагоре. Движението започва по ръба на челюстта и завършва под скулата. Благодаря, че беше с нас. Това е FaceCare с мисъл за естествената красота. Влез в онлайн магазина ни и гледай следващите видеа, които направихме за теб. Една продукция на подкаст Creative Hub.